Деляна Йоргачкова спечели два медала на шампионата младша възраст, като дублира постижението си и на държавното за девойки старша възраст. Лекоатлетката е със сребърен медал на 400 метра с препятствия с време от 65 секунди и 2 стотни и с на 100 с препятствия след 15 секунди и 29 стотни. Стефан Стефанов, който също участва в по-горна възрастова група, е четвърти на 400 метра с време от 50 секунди и 30 стотни и седми в спринта на 200 метра с 23 секунди и 6 стотни. Светослав Стоянов се класира 8 на 800 метра, избягвайки дистанцията за 2 минути 5 секунди и 92 стотни. Петър Петров е 10 на 100 метра с време 11 секунди и 46 стотни. Виктор Маргаритов преодоля 170 см във високия скок и е 12-ти. При девойките Кремена Колева направи отлично бягане на 1500 м и се класира четвърта с време от 5 минути и 17 стотни. Елеонора Драгиева във високия скок дублира постижението си от първенството младша възраст преодолявайки Летва с височина от 155 см. Щафетите на берона е на 4 по 400 метра в състав, Ралица, Нейчева, Кремена, Колева, Карина, Петрова и Деляна Рогачкова са четвърти.